Какво ли ще оценяваме този път? И аз вече не знам, защото толкова много такива видеа правя, че вече се обърках. Оценяваме напитки. Добре, нека оценим напитки. Защото бих казала, че пия такива напитки повече, отколкото даже ям. Спрайта. Спрайта много не ми харесва като вкус. Слагам го веднага на 8, нещо такова. Така, сега големия въпрос е дали това е някаква лимонада, което е по-добрия вариант, или по-скоро е някакъв коктейл, където има алкохол. Нека приемем, че е коктейл, много са ми сладки и имат алкохол, а аз пия много рядко и няма да е за коктейл със сигурност. Мляко. Така, не бих пила чисто мляко. Честно казвам, не бих пила чисто мляко. За фрапе и за някакви други работи става, ама в чист вид не. Не, че не го харесвам, просто не. Монстър. Ами... 6. Пепси. И сега ви задавам един от най-разпространените и често задавани въпроси. Виждате ли разлика между Пепси и Кока-Кола? Аз до някъде я виждам, обаче като цяло ми е все тая. Нека бъде трето място и нека приемем, че това е тая напитка е без захар, защото повечето неща, които пия, са без захар. Вода. Тук няма да спорим, даже това си е на първо място, защото един човек просто няма как да живее без да пие чиста вода. И между другото, много отскоро, от преди няколко седмици сигурно, имам някакъв много странен навик. И този навик представлява това, че да пия задължително студена вода преди лягане. Не знам откъде се е появило това. Може би ям прекалено много солено преди лягане или не знам наистина. Кока-Кола. Слагам я до пепсито, защото, както казах, ми е се тая. Портокалов фреш. Хора, това ми е любимия фреш. Няма да пия никакви други фрешове, освен портокалов. Наистина, слагам го на четвърто място, просто защото няма места по-горе. Red Bull. Харесвам Red Bull, обаче го пия супер рядко, защото първо струва като самолет. Айде да бъдем честни един с друг. И второ, не е много полезно, слагам го до Монстъра. И кафе. Мисля, че е перфектното място за кафе, защото точно такова кафе не пия. Това е еспресо, много ми е горчиво. Но нормални кафета пия, така че перфектното му място е точно на петото място. Пишете ми в коментарите каква ви е любимата напитка и задължително ми отговорете на въпроса, виждате ли разлика между Пепси и Кока-Кола. И също така, ако искате още подобни филтри да ги правим в TikTok, пишете ми за това в коментарите. А аз ви казвам чао! И отивам да пия вода.